И здравейте, YouTube! Аз съм Дамистрайкър Семи и днес, както виждате по заглавието, ще направим още един епизод на рекламки. Така, първият човек, който искам да рекламирам е PewDiePie. Повечето хора може би го знаят, защото той е супер известен и както виждате, има почти 30 милиона сабскрайбъра, което е ненормално. Прави влогове, прави яки монтажи, прави яки клипчета, забавене и затова хората го харесват. И да, какво повече мога да кажа за него? Много е забавен. Да. Следващия човек, който искам да рекламираме, знака Проц. Той е български ютубър и качва клипчета на Майнкрафт, Гарис Мод. И както виждате, играе и MacPixel също. Играе доста игри. И така, има почти 30 000 сабскрайбъра. Следващия човек, който искам да рекламираме, е Радов Геймър. Този човек, и той е доста забавен, прави много яки монтажи и играе много яки игри, които на повечето хора няма да му станат. И прави доста яки серии. И така при него винаги се случват забавни неща. Това ще е за днешните рекламки. Малко е кратичко видеото, ама ще трябва да го свърша тук. Благодаря ви, че гледахте. Аз бях Дамистрайкър Семи. Ако са ви харесали тези хора, абонирайте се за тях, ако все още не знаете за тях. И довиждане!